По данни на регионалната здравна инспекция в Разград, за периода 26-28 февруари няма регистрирани смъртни случаи от коронавирус. Така, броя на жертвите на заболяването в областта остава 199 души. През периода са установени и 22 новозаразени с COVID-19, 8 случая в Разград, 4 в Кобрат и по един в Есперих и още 9 села в областта. Активните случаи в Разградско са 101, като 67 души са на домашно лечение, а хоспитализираните са 34. Под карантина намират 268 души. През миналата седмица в Разградско има и един случай на заразен с коронавирус лекар. Заболеваемостта в областта е близо 67 на 100 000 души. За последното денонощие в Търговишко пък са регистрирани трима новозаразени с COVID-19, като всички случаи са в община Търговище и тримата са поставени под домашна изолация с предписания на РЕЗИ. Карантинирани са и три контактни лица. Към момента активните случаи са 59, от които 38 души са на домашно лечение, а 21 са хоспитализирани в това число и шестима пациенти от област Шумен. 15 човека са настанени в Ембал търговище и по трима в болниците в Умуртак и Попово. През почивните дни е регистриран и един смъртен случай от коронавирус, с който жертвите на заболяването в областта до сега стават 180 души.